вижте, вече сме на парка. Това видео, както видяхте в началото, се казва Моя ден в Турция. И докато баща ми зарежда Тесла, може да тъбе направи някакви неща, може да плюваме. Въпреки, че са много бебешки, ама може малко поне да повисим. Така. И да се наберем. Иха. Оха, супер. Сега малко съм изморен. И ще се Прибираме, ще отиваме към хотела. хотела. Добре. И очаквайте скоро giveaway. Да. 24 hours later. И здравейте хора! Сега сме в Истанбул на семейна почивка. до голяма новогодишна. Сега в момента сме 30, нали? Да, 30 сме в момента. 30 и в момента пътуваме в нашата си, вижте колко е яко. Може да видите. Някакво синьо, много яко за първи път пътувам в парки. В момента сме в Истанбул и навън вали супер много. Да, голяма градушка. Не град, по-зле даже. Да. И утре ще се включим в ново видео, в което ще ви покажем различни забележителности в Истанбул. Най-вероятно ще отидем в една джамия, където не знаем какво ще се случи. Така че разберете. Да. Очаквайте продължение утре, но до тогава не забравяйте да оставите лайк, subscribe и с камбанката. И до утре. Здравейте хора! Здравейте! Сега правим продължението. Вчера ви казахме и ви обещахме. Да. Сега отиваме, пак сме в Истанбул. Но Този сега, път на центъра. Да. И сега отиваме към едни джамии и след това ще отидем в Топкапы, което е най-старият замък на султаните. И след това, не знам, може би ще ядем. Да. И така. В момента се намираме на един от най-големите площади и сега най-вероятно ще влезем в джамията, която е синя. И името ѝ е синята джамия. В момента може да видите там една кула, която е доста интересна. И сега, къде е сега? Ето там ще е джамията. Ако не знаете, тези коли се наричат менерета и ако кулата има 4 коли, джамията има 4 коли, означава, че ако джамията има 4 коли, означава, че султанът е дал парите, а ако има 6, султанът показва, че той е най-великият султан и затова е направил толкова голяма джамия. Сега отиваме и ще влезем. Но преди това ще ви покажем един египетски обелиск, който от древните римляни са донесли на този площад като сувенир. Той е бил колодромът. Ако не знаете какво е това, сега ще ви обясним. Колодромът е място, където са се провеждали състезания с коне по време на римляните. И сега ще видим още една кула, която след малко ще ви обясним каква е. Ето тук може да се види колоната, тя е доста висока отблизо. Ето тук се вижда колко дълбок всъщност е бил града. Сега продължаваме към следващата колона. Сега нека да видим другата кола е там, не? Сега оператора ни ще разуме. И да продължаваме към следващата локация. И здравейте хора, сега сме на следващата локация, която е замъкът Топкапы и в момента влизаме вътре в него. Купихме си билетите и сега ще ви покажем топ атракциите в няколко снимки. Сме вътре в музея и тук можем да ви покажем как са пили чай и кафе тези, които са управлявали Османската империя, включително и везирите. Ето тук може да видите различни украшения. Ето това.
и останалото ще ви бъде показано в няколко снимки. В момента сме в кухнята на двореца и сега ще ви покажем съдовете, с които са яли султани. И хора, не забравяйте да лайкнете, защото е много трудно да се направи. Така че ще видим в следващата дестинация. Approximately 10 hours later. Здравейте хора, сега сме в хотела на новогодишното парти, като сега ще ви разведем и залата. На местата ни има ето такива шапки и различни пакети с дрънкулки, включително и свирки, които са много шумни. Сега с Дани ще ви разведем и залата, за да ви покажем какво има. Така, сега, първото, което има страшно много хора. Пълна лудница! Абсолютно. Навсякъде обикалят сервичори. И има страшни маски. Тук е центъра на залата. Сега минаваме през него. И ще ви покажем няколко снимки на залата. Much later. Здравейте хора! В момента сме на едно корабче и ще минаваме Босфора. И ще бъдем в Азия за първи път. Какво мислиш, Дани, за това? Не знам, вълнувам се, ама... Има супер много медузи навсякъде. И сега ще качим на втория етаж от Гранди. И много чайки има. Има супер много птици, медузи. От горния етаж. Ето тук се хвърлят виждат медузите във водата и многото птици. И знаеш, качим на втория етаж, там е много интересно. Има там, ако знаете колко много медузи има. Сега Пане, ако знаете колко много медузи има. Ама не, че бяхме много, ама... тук няма от тази страна Тук толкова. не се виждат. Да, от другата страна мисля, че имаш. Пане, ако знаете колко много се виждат от втория етаж. Що не се виждат? Виждате, аз зумвам. Аха, да, виждат се. Той тук има вариант. Ей, тук има страшно много. Ето. Се качим ли догоре, да им покажем гледката отгоре? Добре. Сега ще скачим горе и ще ви покажем гледката отгоре. Сега отиваме да ви покажем гледката. Ей, от тази страна бяха многото. Може как да стигнем до там. Сам трябва да внимаваме да не почне да върви корабчето, че... Има. Вижте колко са много. Да, само да не тръгне кораба да изпусне телефона, че ще стане лошо. Добре, сега ще тръгваме и ще ви покажем какво е от другата страна на Босфора. Здравейте хора, сега слизаме от лодката и за първи път от Истанбул, от европейската част да отидем към Азиатската. азиатската. И сега ще снимаме първите ни стъпки в азиатската част. Между другото, в момента навън вали сняг. От едната страна е слънце, от другата е сянка, не мога да разбера. Много е странно. Добре, сега излизаме от кораба. Ето. И тук вече сме в Азия. Още обаче не сме стъпили в Азия, още сме на кораба. Сега снимаме ето така и минаваме през моста. Ей, сега ще стъпим на азиатска земя. 3, 2, 1, вече сме в Азия. Официално. Как се чувстваш? Азия е. Много ли е различно? Да. Ето там се вижда Истанбул в европейската част. И от тази страна има ли медузи? Няма. Няма медузи.
Добре, до после сега отиваме да разгледаме азиатската част. A few minutes later. И излизаме от слънце, от заведението и какво да видим? Сняг на парцали. Дани, я кажете какво е в Азия? Вали ли? Мале, за секунди просто вали невероятен сняг на огромни парцали. Една-две минути сме на фон и изглеждаме като снежни човеци. Да. Хайде, влизаме на корабчето и се връщаме в европейската част, където се надяваме да е слънце, нали? Да, бе, да. Няма да е. И той там вали, то се вижда. Хайде, Дори до скоро. 5 minutes later. И вижте сега от влога, вече Дани и Еми са в басейна. Я покажете как... Искате да направите обща бомба? Айде да правите обща бомба. Айде. Ека. Браво. 1 hour later. И хора, вече свърши ваканцията. В момента минахме границата и вече сме в българска земя. И вече свърши ваканцията. Почивката ден от Турция беше много яко, много ни хареса. И накрая, преди това вече трябва да сте го видяли. В най-крайния колаж сме направили сме сложили всички снимки, които сме снимали от ваканцията, от почивката. И скоро свършва ваканцията ми и пак ще бъда на училище и пак само да ви поздравя за новата 2026 година. Да се живи и здрави за 2026 и очаквайте много видеа в моя канал за 2026. Така че абонирайте се, лайквайте и с камбанката, разбира се, и коментирайте нещо и това е. Чао, до скоро. Чао.